Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете една много лесна, но за това пък доста ефектна и подходяща за всякакви проекти плетка. Изплела съм я в няколко различни варианта с различна прежда и различен номер кука, за да видите как изглежда тя и че е приложима за всякакви проекти. Ето тук, например, съм плела с мерсеризиран памук и кука номер 3. Всички парчета са изплетени с един и същи брой бримки и един и същи брой редове, така че може да прецените колко голяма разлика има между тях. Това парче е изплетено с кука номер 5 и прежда 100% акрил. Ето виждате как изглежда, колко е по-голямо парчето. И това последното е изплетено с прежда 55% памук, 45% акрил и с кука номер 3,5. Виждате, тук като дебелина на нишките са почти еднакви. Разликата в куките е само 5 мм, а колко голяма разлика има. Ето като наложим едно върху друго. Затова винаги е много важно, когато преди да започнете да плетете нещо, винаги трябва да си правите проба на плетката. В друго мое видео съм ви обяснила как се прави проба на плетката. Може да го изгледате. И друго нещо важно, което трябва да имате предвид, когато правите проба на вашата плетка, винаги плетете парчето, изпирате го и след това мерите. Това е много често се пропуска, но пък за това е много важно, защото доста от преждите се отпускат или пък се стягат след като бъдат изпрани и изсъхнат. Но да започваме с нашата плетка. Ще използвам трети вид прежда. Тази прежда е с състав 25% вълна и 75% акрил. Ще плета с кука номер 6,5. Ще изплета същият брой бримки и същият брой редове, за да може да прецените и тук колко голяма разлика ще има в парчето и да добиете представа как ще изглежда тази плетка и къде може да я приложите. Започваме с 15 синджир бримки. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет. Направили сме си 15 синджир бримки вече и сега си поставяме пръстчето ето на тази последната бримка под куката. Правим още 4 синджир бримки. 1, 2, 3, 4. Поставяме си пръстчето на същата бримка, която отбелязахме и броим 2 бримки след нея. 1, 2. И тук ще направим един висок пълнеж. Намятаме куката и изплитаме висок пълнеж в бримката, която си отбелязахме. Ето това представлява първото квадратче от нашата плетка. А защо направихме 4 синджир бримки? Защото те играят ролята на един висок пълнеж плюс една синджир бримка. Прескочихме една бримка от тази, която ни беше последна, 15-та под куката и си изплетохме високият пълнеж в следващата. Сега правим още една синджир бримка.
Броим две бримки след тази, която сме изплели. Една, две. И изплитаме пак висок пълнеж в нея. Изтърпваме кончето. Изплитаме първите две ушички и вторите две ушички. Ето го и второто квадратче от нашия ред. Продължаваме по същият начин до края на реда. Правим се една синджир бримка и висок пълнеж във втората бримка. Висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж във втората бримка. Една, две. Плетката е много лесна, подходяща е за начинаещи, но пък може да се приложи абсолютно навсякъде. Може да я приложите на дрехи, на одеялца, на чанти, на шапки, на ръкавици, на шалове, изобщо на каквото ви роди фантазията. Изплитате синджир бримката и тук вече в последната бримка трябва да ви се пада висок пълнеж, ако сте работили правилно. Сега обръщаме плетивото и изплитаме 4 синджир бримки. В началото на всеки ред изплитаме 4 синджир бримки. Те играят ролят на един висок пълнеж и синджир бримка. Една, две, три, четири. Намятаме куката и висок пълнеж в първият висок пълнеж, но изплитате в бримката. Не е някъде отстрани до нея, изплитате в самата бримка. За да се получат вашите квадратчета равни. Отново синджир бримка и висок пълнеж. Синджир бримка и висок пълнеж в следващият висок пълнеж. Синджир бримка, висок пълнеж в следващият висок пълнеж. Бримките, изискването към тази плетка е бримките ви да бъдат нечетен брой, когато плетете на ред. Ако плетете в кръг, бримките ви трябва да бъдат четен брой. Отново висок пълнеж. И тук, когато стигнем до тези бримчици, които сме изплели в началото, помните 4-те синджир бримки, правим се една синджир бримка, изброяваме 1, 2 и изплитаме в втората бримка. Ето така. Но изплитате вътре в бримката, а не отдолу, защото ако изплетете отдолу, крайчетата на вашето плетиво ще се получат неравномерни. Затова винаги изплитате вътре в бримката, за да станат равномерни вашите квадратчета. Ето така. Така изглежда плетката, след като сме изплели и вторият ред. Аз ще продължа до петият ред. Плете се по един и същи начин всички редове. Започвате с 4 синджир бримки и завършвате с висок пълнеж в втората бримка от тези 4 синджир бримки. Ето, готова съм с моето парче. Вижте как изглежда и колко е по-голямо от това, което съм изплела с кука номер 5. Ето така, като го наложим, един номер нагоре и една бримка на страни. Благодаря ви, че бяхме заедно. Много ще се радвам, ако съм ви била полезна. Абонирайте се за канала ми, ако все още не сте го направили. И ми пишете в коментарите какви други неща искате да ви покажа как се плетат. До нови срещи!